Въпреки, че е готов за серийно производство, Audi показа на щанда се в Мюнхен Q6 e-tron като прототип. Кросоверът, който е построен върху разработената съвместно с Porsche 800-волтова премиум платформ електрик, се очаква да започне да се сглобява след нова година и първите клиенти да получат своите автомобили през второто тримесечие на 2024. За Q6 e-tron се говори от 2 години и спрямо първоначалния концепт тук виждаме малко по-голяма решетка пред радиатора и по-тънки матрикс LED фарове. Стоп светлините са второ поколение OLED. Оборудването показва бъдещето на салоните на марката. Седалките и панелите на вратите са тапицирани с мека текстилна материя. На много места са използвани рециклирани материали като микрофибър и полиестер, а постелките на пода са от рециклирани стари рибарски мрежи. При по-скъпите модели ще се използва кожа напа и елементи от дървесина. Върху арматурното табло има 3 дисплея. 11,9-инчовият изрит екран с добавена виртуална реалност изпълнява ролята на табло с уреди и 14,5-инчовият сензорен екран на базираната на Android мултимедия, която в топ версиите ще бъде Benken Tollefsen с 22 тон колони, са OLED. Пред пътника до водача има още един екран с размер 10,9 инча. Образа върху него обаче не се вижда от водача и така пътникът може да гледа филм или да сърфира, без да отвлича неговото внимание. На централната конзола има място за 2 бутилки с вода, място за безконтактно зареждане на мобилен телефон и 2 USB извода за зареждане на електронни устройства. Там са още бутонът Start-Stop, селекторът за избор на режими на движение и бутонът за усилване и намаляне на звука. Audi Q6 e-tron има под предния капак място за багаж с обем 64 литра и багажник отзад с обем от 526 до 1529 литра. На пазара ще се предлагат версии SUV и SUV купе, като освен стандартното Q6 ще има, разбира се, и по-наточено SQ6. Базовата версия на Audi Q6 e-tron има 2 електромотора с обща мощност 396 конски сили, докато при SQ6 максималната мощност от 510 конски сили позволява ускоряване от 0 до 100 за 4,5 секунди. Батерията с капацитет 100 кВт ще осигурява автономия до 600 км.